Здравейте! Днес ще монтирам Android Multimedia и камера за заден ход в това Daihatsu Terios. За да извадя радиото, ще трябва да демонтирам този панел първо. Тук трябва да се развият 4 винта с T20, за да може да се извади радиото. И вече остана да се извади радиоантената и двете букси. Ако ви е харесало това видео, моля оставете лайк и се абонирайте за канала.